хора, аз съм Зомби и днес ще ви покажа един урок как да сложим за минимап и с Forge. Така, като за начало ще ви трябва това и тези две програмки. Значи, първо линкът ще бъде в описанието, ще ви кача в DOSBG и да започнем с урока. Включвате тази програма, наречена Forge, и инсталирате, искате инсталът клиент, OK, и така чакате да се инсталира, натискате после OK. След това, това трябваше да стане. След това влизате в Minecraft, да. Имате Forge, нали? Пускате си Minecraft и го изключвате пак. Тесничкате Play и като се покажем в Minecraft, го изключвате. След това отваряме app data, AK app data с процента. Влизаме в Minecraft. Би трябва да имате една папка Mods, ако нямате, си направете. И ето тук слагате Sans Minimap, така, го приличате с ръка и вече имате Sans Minimap и това мисля, че ще се появи. Ще и това ще се появи, не знам, сигурно. Да, надявам се да съм помогнал с нещо. И урокът е направен за Вики, AK, сега ще ви кажа. Ето този пикче тук. Dante Channel ще беше. Да, Dante Channel. Ето го. И да, надявам съм помогнал с нещо и до скоро. Само да спра това. И да, до скоро.